Днес се намираме в Театър Раица парка и специално има празник с днешно сърде, упражнение Арте, Либера, има естествено много различни мероприятия. В момента се продават книги, за да се набират средства за учите, които също са правили с ръчно направени от сърца с ела да ни страшно много произведения от дечица с увреждания, които са красиви. Може да дойдете да си закупите и така по този начин да помогнете. Разбира се. А картичките къде отидаха? Не прекрасните картички. Да се там ще върнат. Че ние без някой да ни организира нашето ние. Ела сега да отидаме да покажем по целия парк. Още първо, че така да не е страхотен ден. Красиво, слънчево, много приятно. Тук на корабчето естествено ще пеят, ще забавляват мълчуганите. И украсили сме естествено подръчни материали, направени от нас доброволците. Ето тук е корабчето, тук ще се пеят мълчуганите. Да отидем надолу към сцената, защото стане много интересно. Там вече е започнала програмата. Айде, приятно на гърди! Чао, Гоги! Между другото ще минем преди това през учешкия център, където там има специално обучени кучета, които помагат на децата с аутизъм. Един приятел страхотен на децата, за да могат да помагат в общуването, да се прияват, разбира се. Сега ще отиваме и при човека, който е стопанин, който го обучава. Здравей! Може ли да познаем хората с теб и в твоята куче да кажеш две думи за великолепния помощник на децата? Ами това е Елмо, който от малък е при мен. И тъй като не знае какво да правя с него, го заведох на училище. Елмо, ела тук. А на училището научихме как да комуникираме помежду си. И след като го научих това, вече го научихме на други неща. Примерно да се изхвърля бокулка в кофата, да прави номера, които са най-вече интересни за децата. Ама и за възрастните, разбира се. Колко години е Елмо? Вече на 9 години. От 5-6 години се занимаваме повече с дечица и по-малко с представления. И това, снимаха го и във филми, това беше началото на кариерата. И реклами, разбира се, но сега най-вече само с дечица. Така, значи казваме, ето това е като специално за дечица, които са с аутизъм болни. Тук дори аз видя моя юнец също. Ето това е нашия също Сладур, който много обича и той е социален. Продължаваме да отиваме към сцената бързаме, за да може да се видят. Специално зад камера искам да кажа, както казва една доброволка. Да. Кой? Здравейте! Повечето доброволци се разпръснахме из целия парк. Сега сцената, там където видяхте с книгите, които се продават. Много хора има в парка, много е красиво, много е хубаво, много е топло. Наистина се съдействаме на Столична община, тяхното решение естествено. Този празник за децата.
Още веднъж може да кажем Арте Рибера, ръководител Галя Павлова, Александра Токова, Дона Стоянова, Даниела Найденова, Лили Вълчева, Мария Пашкунова, Елена Трайкова, Руслан Дранчев, Стефан Стоев, Спасита Денева. 4 юни от 11 до 12 часа може да заповядайте, бързайте. Прекрасно, Таня, прекрасно. Тук има и изготовление, разбира се, и за малките. Вижте. Красота. Бързо обаче. Да видим какво става с сцената ни. Искаш да побягам? Леле. Ама Танята? Прекрасно е да се работи с Таня. Прекрасно. Аз ще ви покажем част от концерта. И чакаме. Таня, тук. Когато хармониката говорят, разума мълчи.